Okay, prototype is almost done. Can you try walking in it? Profile? Yes. I think it's the right size, maybe. Толкова много му хареса, че не иска да го свали и работи на компютъра с него. Преди малко имаше 7 човека в това малко коридорче. И тези хора работят тук постоянно, по цял ден. И за мен това е причината тези китайци, които аз познавам до сега, да са толкова мили всичките и издържани и защо някакъв друг вид хора. Какво, ако всъщност хората, които са свикнали да живеят в такива условия, много хора на тесни пространства, всъщност трябва да се научат да живеят по-добре един с друг, а не да се хапят. Мисля, че това ги прави реално и осъзаемо по-добри един към друг спрямо нас. Окей, мисля, че стана малко, не съм сигурен, че това е правилният размер. Може пък да е. It might be a little bit small, but I think it might work as well. So actually it will make it easier for me to carry it because try to move it around a little bit. Okay. It should be like this. Maybe this might work actually. After all, wait. I'll try something. Straighten it up like this and turn around. Okay. Yeah, I think it's small. Okay, that's fine. Thank you very much, Haru. Знаех си, че нещо не е наред. Нищо не е наред. Това е твърде малко. Изобщо не е правилният мащаб. Всъщност, почти 2 пъти по-малко, отколкото трябва да бъде. Не знам как съм го мерил. Окей, от начало. 3 часа сутринта, цяла нощ работа. И нещата не изглеждат чак толкова добре в момента. Защото трябва да преработя всичко, което направих, всички шаблони трябва да се направят в начало. От друга страна, ще съм много добре, защото постигнах това, което исках. А именно кефа се на процеса и изобщо не се притеснявам от това, какво ще се получи. Изпитвам удоволствие и съм вдъхновен и това не е важното всъщност. Thank you very much for helping. You did a great job. It's fantastic. 非常好. So what is this? Battery, right? Yes, a battery. Like you scale this. You scan You it? can borrow the battery. Okay, so you rent a power bank from this machine. Yes. Oh, cool. When you finish, you need You to return it. Продължава да е малко, ама айде както е. Бърза почивка. Намерих си много любимо място на стълбите в компанията, където има просто да си чилвам малко. Мисля, че може и да не стане на време, но всъщност реших, че това не е важно. Зареден съм, не ми пречи това, че не почивам, не ми пречи това, че не празнувам, напротив. Мисля, кефа се, щастлив съм. Какво друго му трябва на човек? Харесва ми и това, че аз си поставих всъщност конкретната цел да изкореня това напрежение, желание да успея на всяка цена сега да стане, което създаваше това очакване, това напрежение, това постоянно бързане. Не, че сега не бързам, да бързам с удоволствие. Успях да го постигна това нещо, харесва ми това. Потъпвам се по рамото.
За което си дам сметка, че примерно имам това. Сега снимам ги тези видеа, нали? Казал съм, че ще го направя това нещо. Сумоци, неща съм взел, правя, струва ми е крак, какво ще стане, ако се проваля, нали? Какво ще кажа? Ми ще кажа, че не се получи. Много това очакване, което аз създавам себе си. От очакването на хората, които ще гледат, това да е. Всъщност, каквото стане е окей. Всичко, което се случи е окей. Няма нещо, което да не бъде окей. Приемането на това, че аз също мога да преживявам някакви успехи и да се провалям в някакви неща, за мен е много важно всъщност. 4 часа сутринта и се прибирам вкъщи и тук е фрашкано с хора. Очевидно това е някакъв пазар, където хората прикупуват неща като зеленчуци, оставени на дъжда в момента. Да не говорим, че там е реката, която е не е особено приятен мирис. И това са нещата, които всъщност си ядеме в тези близките ресторанчета, където идем по принцип. Няма проблем. Всичко е точно. Така, по въпроса с хигиената на храненето. И хей, и всичко останало. Човек си минава и си върти. Тута си количката, където се въртат едни пилета. Вали дъжд, на него не му прави впечатление, защото има един огромен чадър. И много интересно, преди малко наблюдах как спря и си подправи пилетата на тротуара просто. Сипа им някаква подправка. Добро утро и честита нова година, 2018. Да сме живи, здрави, щастливи, да създаваме мечтите си, да сме вдъхновени и защо такива хубави неща. Равносметка за изминалите няколко дни. Ами, доста работа свършена, но реално не е достатъчно, за да успея да стигна да свърша на време като че ли. До този етап няма значение, защото наистина ужасно много ми харесва това, което правя. И започва да виждам резултати, което е вече допълнителна мотивация. Остана само днес от почините дни, но от друга страна пък това означава, че утре всички се връщат и мога да впрегна някакви други хора да им помагат, защото до крайно време. Eugene is helping me with the details. Thank you. Thank you so much. So she's gonna make the forms and then we'll cut it together. So this is Gaolin. Gaolin is helping me cut. He's cutting the numbers, which are gonna go on the sides. Thanks, buddy. Thanks a lot, buddy. You did a great job. Thank you. Yeah. Yep. Okay, those will do fine. Thank you for your direction. Gaolin Yes. has ordered some more materials without even asking me. He ordered some EVA foam. Yes. Thank you. Yes. I Thanks think for you. everything. Открих, че ми доставя удоволствие да нарисувам нещо и да отида до железарията. И да го покажа. Liu Чега. Чега? 这个是六， Чегаша Liu. И Чегаша Liu Xiaoda. Окей?谢谢. Сигурно поне 2 часа съм мислил и съм мъдрил и чувството е невероятно да измислиш накрая как да работи цялото това нещо, да има движение по 3 оси за рамото на ръката. И мисля, че ще сработи. Мисля, че открих топлата вода. Okay, I think it's working. First test is going well. I can do all kinds of things. Yep. I think it's working. Yeah. 4 часа сутринта. Наблюдение. Ще ми се да можех да не спа. Толкова много ми харесва това, което правя. Обаче не мога да не спа и утре трябва да правя една презентация и едно обучение и в общи линии трябва да съм в кондиция. И трябва да отида да спа. А не искам. Да се получава нещо яко. Не се получава много готино. Не се получава готино. Всъщност, още дори не е готино. Още е готино в потенциал. Аз го виждам как ще стане и има толкова много неща за правене. Толкова много неща, но базата е много добра. Вече разбирам какво правя. И знам, че мога да направя много добре. И сега вече нямам търпение да започна да добавям детали и да правя всички неща, като приключа грубата работа. I think that the whole thing must
go lower. This part should be lower. Yeah, I think it's a little bit high. Can you turn your profile? Maybe quite high actually. Okay, so we need to lower the arms. But this movement is gonna look awesome when it's complete. Lifting it. Днес реших да се прибера по-рано и едва 3 часа и малко през нощта. Равносметка с предишните няколко дена. Изпуснах срока, разбира се, 4-ти. Даха ми възможност да продължа и в понеделник да изпратя нещата, което означава, че имам уикенда да работя. Да, това ми дава възможност да послуша още неща. Шансовете да го приключа са нулеви, обаче се надявам да успея да постигна някакви успехи достатъчно с горната половина, нали, на костюма, че да мога да направя някакви снимки, които да изпратя. И ако не, в крайен случай няма да се получи просто. Но започвам да виждам някакви неща, как се оформят. Да, пълен кеф, пълен кеф. Вече е на етапа, където виждам как при деталирането може да се получи страхотно просто. Опитвам се да стоя на страна от това и да не започна детайлите, защото там ще загубя тотално. Опитвам се да се концентрирам върху конструкцията, за да мога да приключа нея, защото детайлите всъщност реално ще бъдат бързи. В момента, в който цялото нещо работи и е функционално и може да се носи и така нататък, това ще бъде най-трудната част. Детайлите са супер лесни и бързи. Също така, това, което ме притеснява, е боядисването, защото все още продължавам да не знам нищо за как ще стане цялото нещо. Имам само смътна представа. И въобще да, доста качена история като цяло. Въобще не знам какво правя, обаче вече виждам някакви неща, че се получават. И имам някаква надежда, в смисъл има някаква светлина в края на тунела. В този случай светлината в края на тунела е буквална даже в момента.